Здравейте, аз съм Популина Вокс и реших. Ще се... Забуля вкуса. Въвсъда ни не съдействаха и затова се обръщаме към вас. Добре, спри го за малко само. А, що? Това е положението в нашата община. Добре, пак спираме. Спращаме наше поставено лице да провери. Хода с патерица до чешмата вентуално, разчитаме повечето случаи. Може ли да оставите сега до туалета? До туалета. Ще, да, доходим и за туалета. На всеки му са... Оп! Казвам какво му се докажа до туалетната от мен. Излязох от уютната си. Ще повърна. Без бръстички думи, ма. С колегите тупнут. Защото закъснявам за парти. С колегите Баба Яга и Ян Бибиян. С колегите Баба Яга и Баба Яга. Както виждате, намираме се на транспортен възел. Възел. Както виждате, намираме се на транспортен възел. Прима! Как съм готова. Поздравления за нашите саможертвени репортери! Вече 20 години! Те са наши!